Над 300 специалиста в областта на медицината на съня и неинвазивната вентилация се събраха на ежегодната среща на Българското дружество по белодробни болести в хотел Интернационал на курортен комплекс Златни пясъци. Бележити учени като професор Матиас Гугер, заместник директор на Инзелшпитал Берн, професор Клаудио Басети, председател на Европейската асоциация по сън и хронобиология, професор Никола Шекелоне, президент на Италианското дружество по белодробни болести, взеха участие в програмата на срещата. Форумът бе открит от доцент Диана Петкова, специалист от клиниката по пневмология и фтизиатрия на Университетска многопрофилна болница Света Марина Варна и председател на Българското дружество по белодробни болести. Доцент Петкова, последните години сме свидетели, че медицината на съня набира скорост. Как си обяснявате това? Това е логично да набира скорост. Тя набира скорост не само в България. Ние се движим с по-бавни темпове. В света е така, защото това е една от най-динамично развиващите се области. Интердисциплинарна в медицината, тъй като голяма част от проблемите в тази област са тера инкогнита. Все още има какво да научим, все още има какво да докаже науката. Така че затова и развитието е толкова бурно, интересът е толкова голям. Смятате ли, че се увеличават хроничните белодробни заболявания? Безспорно това е така. Знаете, че през 2020 година хронично обструктивна белодробна болест ще мине на предно място според оценките на СЗО и ще бъде третата причина по смърт. Хроничните белодробни заболявания за нещастие се увеличават. Те водят до тежка инвалидизация и ранна смъртност на пациентите. Какво очаквате като резултат от тази среща на Българското дружество по белодробни болести? Очаквам колегите ми да получат отново най-новото в областта на респираторната медицина. Както виждате, наши лектори са водещи учени в света, които заемат, можем да причислим към така първата петица като компетенции, като лектори. Видяхте екипа, който преди малко приключи с симпозиума по медицина на съня. Като председател на Българското дружество по белодробни болести, заедно с членовете на управителния съвет, се стремим да предлагаме на нашите колеги всичко онова, което е в света, в Европа, и по този начин да поддържаме компетентностите, квалификацията и знанията на гилдията на висотата на европейските специалисти. Мисля, че сме постигнали и доказали това, и нашите форуми доказват това, както и резултатите ни. Актуалността на хроничните белодробни заболявания се налага като тревожна тенденция в световен мащаб. Това е и причината сътрудничеството и обмяната на опит между специалистите в това интердисциплинарно направление да са от изключителна важност за решаването на всеки един казус в клиничната практика. В рамките на форума е предвидено и практическо обучение с апаратура за неинвазивна вентилация.